пипана по топи пръчката. Май, гледай какво става. Леле, ципирипи. Щупи той. Ай, стига, бе, морско конче. Добро утро, твичери. Намираме се на Поморие. Днес ще влизаме с лодка. Предишните няколко дни беше ужасно времето. Червен флаг, след това 3 дена подред жълт. И сега се надяваме малко да поутихне. Тук тази е най-заветната част, защото там с голям кейв, пристанище, което пази завет. Морето ще бъде адски бурно. Затова съм си приготвил димен хидранат. Мисля, че така се казваше. Ей, луна, това е против морска болест. На Сейшелите се сцепих от морска болест. 3 дена почти не станах. Ставах само като имаше риби. Другите като хванат някаква туна. Аз качам, хващам една. След това снимам с нея, повръщам и пак лягам. Та беше много екшен. Ако не сте гледали видеата за Сейшелите, може да ги видите тук. Там ще видите акули, туни. Но сега сме на друг риблов, който е също доста приятен и резултатен. Целта на днешния риблов е сафрида. Ако няма сафрида заради бурното море, има много трави по чепаретите, отиваме за попчета. Аз имам подобна история, само че е смешна. Един приятел сме в дискотеката, а то много се притеснява от жени, ама вече трети курс и ние само го бутаме. И някаква си го харесва, ама страшно яка човек. И ние, аре бе, ходи и оная го заговори. И ние седиме и гледаме, той принцип... Оная го заговори? Оная го заговори. Един от отиде да ги запознае и оная си му говори, нашия кима такъв с глава и се усмихва. И ние викаме, леле... Да, това. И ние викаме, леле, стана работата, и му правим така, взимай номера. И то седи така 5-10 минути, викаме, е, ще стане човек от него. И по едно време го гледам само, става от четъркива от дискотеката, тръгва към мене, ама с празен поглед, братло. Прави една, две, три крачки и припада на дансинга, човек е така назад се върля. Това насъмирал при сне. После вика от лютеницата, от цигарите, викам бе тогава. Викам тая развалената лютеница, къде яхме в студентски град. Викам бе брато, а тогава още я нямаше тая... Да, още я нямаше лютеницата с наркотици тогава. Аз си викам, драконче е то сафридак. Сега ги бай в долу. Първия, да, то на дъното удари. На дъното, не? Ага. Риба ли е? Оха, бат, колкъв е то сафрида, бе. Е, това е хвост. Патка. Трофеен, това като гръцко кокали. Не бе, ти знаеш, че го ли има. Още много по-голям. До дракончето. Въпреки, че трепери като сафридак. Е, това ли е пасажчето? Е така, по две. Увеличаваме бройката. Удари ли ти? Чао, да не се изправям аз. Да, как пуснеш на дъното, човек, и удря веднага? Да, сега в момента не мога какво спаса. О, да, на мене ми се набиха май повече. Водицата ми е такова, водата. Ох, не, то е дряк. А, не, от най-ядрите. Да гърболите да качвам? Не, гледам го малко да как движи. Да, то добре ли е плетеното за сафридаците, не е ли по-добре монофилче? Да, ама най-добре. Че е по-разтъгливо. Усещаш, ако отидем на 30-40... Да, ти не усещаш нищо. Ствариш, чепарето ще става само тежко и се чуеш. Може да разбереш какво става, имаш ли това, нямаш ли това. Тук всяко едно ударче... Да бе, не бе, аз за устите им говоря, защото е... За сега ги вадиме по един-два, сега отиваме да търсиме едрите гъстите пасажи.
въпреки че всяко пускане е риба. Ама момчета не ги устрои. Не сме алчни. Да, те са свикнали да пълни чефарет. Виж мене по един да си фащам, пак ми е окей. Хубавото е, че за сега нямаме дракон. Мисля, че се закачи нещо. Дърпа, дърпа като граца, да, олекна. И като го таковам, придърпва леко. Да. Не, брат, сафридис. Леферчета, бе. Чернокопия, чернокопия. Не, сафридичета. Сафриди, бе, човек. Сафриди, бе. Граца се казва, па дред, тая дредно. Е, грацата, не е ли хамсият? Не, не. Хамсият, все хамсият. Тие ги връщам. Е, бебета са фри. Връщаме бебенцата. На сонара дава екстра хубаво риба. Сега ще видим какво ще попана. Са по-добри. Така как би взема по един на удря. Ти си назад малко. Друса. Ми, не знам, друса, ама пръчката ми е... Оу, са фри. Едряк. Откосен. Най... Тие е така, 2-3 да се закачат отстрани е екстра. Оле, взем птичка така, нашко. Верно ли е? Чупи, чупи тоягите така. Други колеги казаха, че са ги набарали отново навътре, сега отиваме да провериме. Излизали гъсти и големи. А ние набарахме детската градина. Стръв за попчета. Цигара на седимце морета. Поставяме! Не. Какво? Оп, дойдох, още изех да ви взем от градинката. Не знам, но пропълна. Е, ние, и ние ги бехме набарали. Едни граци такива по 5 см. Ама си траяхме. Наби ги, момчета. Аз на дъното. На дъното ми удари и друска като са фрич. И уе. Нещо. Нещо, като не съм. Оу, бати тук маците. А, не, бе, така само ми се е сторил. Що ако е са? Е, не, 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 той нали извади един бати прасето. Оха, пак, пак топалка. Майко, майко, майко. Чай, че седнах. Дебел кът мен, бе, кабат маско. Моята категория, бе. Абе, има ли по-едри от това? Има, има. Сега не виж, изкарах за тук кафела. По 4. Ние до сега 4 нямаме. Е, е, те починаха и сами да се откачат. Те сами, бе. При мен работи всичко. Откачат се по-бързо, да мога да фърля пак. Абе, ти що не имаш на въдицата водачи, бе. Не, само с един водач. Китайска менте. Не, бе, верно. Я обясниш, какво е това инлайн. Това е най-добрата пръчка за чупари. Що? Няма оплитане на кукичките. А, като вадиш и като се тръскат рибите, като не се оплита. Рибите не се оплита. Нямаш водачи и де факто влакното ти е вън от въдицата до средата и след това влиза... И е много по-чувствителна. Я да видим. И след това влиза вътре в самата въдица. И е доста чувствителна. Работи с мултипликатор супер лесно. Облавяш всичките дълбочини. Само пръщи само. Това е как бе, преди малко изкарах. И на мен това, още като видях за първи път така въдица преди 7-8 години, ми става много интересно как влакното влиза вътре в самата въдица и няма водачи. Пакет 20. Това правиш кръстини. А? С много тънко съм, е, гледай какво става. Охо, охо, его с 20-ката. Леле, ципирипита. 4. От едряците. С 20 и на долната силикона, ама виж само силикона не са го взели. Епи, чепаретата нагоре ги взимат, ама силикончето малкото долу на щът, аз го сложих за некое попче, ако се излъжи. Е, аз на драконите съм специалист. Тех най ги воде. Ой, това на топи пръчката, бе. Има си. Глед коста. Глед коста. Щупи, щупи туешката. Това за гърба фанато.
Мале, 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 пичо е глед коста. Мали питичка. 6, 5, 4. Останаха 5, 5. 5, леле, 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 леле. Стана интересно. Глед сега, като им пуснем на ветрило и с пропадането. Това са дънто. Ай, как ми заприлича на дракончи. О, тук са едряци, брат. Чай им пусне малко аванс, на тия. То, това не е дагеки. Чакай, чакай, само че съм хванат с едната кука. Не, това е солти шейп. Това е... Дагеки е модела, така ли? Да, дагеки е модел. Тайлок е бранд. Майко, внах нещо. О, да, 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 буска, буска. И тук се усеща, да. Ох, ох, котио. Оу, как съм ги набускал. Леле, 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 глед коста, глед, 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 глед. Фалшивата пръчка. Ау и попец, а не, дракон. Ето, като по поръчка. А, тие като те видят тебе и се плашат и падат от куката, бе. Ще се знаят пръчката. Да, то много бой ги е бил и го познават. Не ти кажа, само как види това удари. А, той ми е взял силикона. А, това е, мисля, че е перфектното, такъм, че къде си спретнал ти. Тя всеко пускане, глед, даже тая се огъна, глед ко стана, даже твоята геостерица. Мале, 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 мале. Ко стана? Ко станата не ядохме, колко са тука? И ти си на инджовче парето? Ех, той инджов как ги прави вълшебни, бе. На силикона ли фараса Фридо? Едряк. Едряк на силикончето удариш. Аз викам, изяде ми силикона, ама забрах, че не съм с моята пръчка. Оба, това ако не е драконс. Да. Добре, дракон и под него... Ех. Не се разминахме без дракон. Чакай, ще го държа във водата, да не я скочи в лодката, да те пецне. Да, чакай, ще прескарам дракона. Стой, стой, стой. Сега ще опра. Ето. Фащаш се го. Е, пакета е много груба ми мърда. Е, му го шипа, виждаш много? Да. А, как то отстрани. Е почвал, да. Ау, е, това не съм го виждал. Май кофтия шипа. Аз си мислих, че само то горния, ама то има страшно голям шип отстрани. Същия е същата глима. Тук е дряка и с щипките е много по-лесно, отколкото с паркета. Метай го. Ей! Той ще помогне. Той си най-кофата. Кай честно, на най-горната се е ударил. На най-горната ли? Това с манистото. Направо се е ударил на възел. С манистото е писано. Ага. А, ти служил само с манистото ли? Опа, значи и манистото работи. И твоите хитринки работят. Тестовете. Ох, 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 тоя добрите. Тия ли се, че стоя и стоя джик толкова плавно пропада, че... Абе, преди съм гледал снимки черно-бели на някакви групери от нашото море, бе, човек. Да, имало е. Едно време имало. Имало е групери, нали? И туни. И туни, да. Как им викаха? Оркус ли бе? Оркинос. Оркинос. Паси, къде сте? Променил се е морето, те не е, че са ги изловили. Груперите не мога ги изловят, човек. Просто е станало смрад морето. Уха! Той е добър. Турук, турук. Ей ти, аванса ли се включи, бе? Опа. Заскърца аванс. Чакай извада да не ти. Не, но не е толкова... Ей, аз се го пуснах малко, а се лигава. Отваря цял хамсия. Уха, хамсийки. Оп, оп, почнаха се откачат. И те едри. Я дай да им снимам устите на тия гадо. Това са на тесна блит. Вампирите от тук взета и... Харпит! Как отварят устите, да. Той и на пришалеца не му е толкова голям. Е. Той казва къде, казва къде е рибата, бе. Това ли е Гошо? Да. Да, ще се движи с нас. Верно ли е? Да. Айде, Гоше, ела тука, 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 Гоше. Хоп. Ой, то опасен, бе.
Чакай, че аз нещо... Опа! Чайка ми! Питахам си и отива за гощо. Гошо! Леле, оха, попец, а не, и двата са дракони, горното ми стори като попец. Айде, нали знаете при кой сте? Беги, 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 беги! Не го изчаках и да пропадна. Ти не знаеш къде си хвали колова. Да, той аз и не знам и къде съм, но ми харесва. Какви феса, да. Чао, видиш са. Гле Коста, гле Коста, гле. То до сега нямаше, ма като дигнахте вълна и те тръгнах. Но той не е с правилната върица. Гледай Коста. Фейс, аз съм с зелено и спорта. Зелено е, зелено трябва или оранжево. Жълто или оранжево. Пат, пат, виж сега, като види финес, гледал ли си язовица? Права така и топ, топ, топ. Веднага да го извъртиш с тишко, тишко в главата, разбираш? Няма е. Няма, няма страшно. Тупаха ме. Дай, дай, бери се, докато има. След малко като стане пак в началото ритва с... Почваме с чуден кола прем. Ей, каш тогава си го хра... Ей, ей, тък му си викам, последното е дракон. Гледай! Това нещо е! О, хамсика. Ей, хамсика. Аз съм аматьор, бе. Даже уловото ми е 20 грама. Гле Коста. Тройка. Бие върха в това. Леле, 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 гледай, чай, това, това за... Топалките. Фейс, гледаш Коста? Гръцки кокалит. Е, той избега ли? Това, колко направо кокал, гледай го, какъв е човек, те. 20 и няколко санта са фрит. Гледай. Едряк. С бургаски сме с паща с кое си? Ние сме с топче паретата, ама след малко ще свърши бутилката на водолаза и ще ни спре да ни кълве долу. Гледай аз какво паща. Хванах се. Ти знаеш колко ли е скъпо на този водолаз? На този водолаз. Дете на заплата долу. Ето ли искам един. Ама едно ти се върши работа, виж сега пак цял. Само казвам, като му тупна с крак да ти закача, виж. Ако става проблем, защото аз искам надолу, ти пак той иска на 12 надолу. Той иска да. Бързе, бързе. А, его бе, и тук на петия също. А пак с него има най-голям проблем, защото той хвърля на всякъде. Това се вижда в чудо хода прави. Тропа му отгоре, вика, аре бе, не виждаш, че съм горе. Закача. Е, вие на зелено, на червено, тъй затова Инджов ми е нашарил тук на всичките куки различенце. Той е моето атако. Да, отиваме на Гърция, ще ловиме паламуди. И обаче взимат яхтата преди нас. И, а ние много се бехме навили да влеземе и взимат и ни дават някаква лодка човек. Ама като тия дървените, дед си ходи по каналите с нея с един мотор. И вика в никакъв случай не излизайте от залива с тази лодка. Да. Обаче ние гледаме нещо, не ловиме, фанахме 2-3, навътре всички, отиваме, влизаме в открито море. И то единия за първи път и мета така, какво троли, аз управлявам лодката. И аз, той, аз имам вина, че аз съм неуметен. Завивам чепарето, значи така му пище аванса човек. За... Ти го навина мотора ли? Всичкото, значи за секунди, за секунди му разви. И мотора блокира, брат. И оттам... И не мога да запалиме, аз сме на майната си, звъниме им на тия къде сте, ама то не се вижда брега, ние се става такова сапонерка. И какво правиме? Не имаме друг шанс, ще дигаме двигателя в лодката да го оправим. Дигат тия двигателя, брат. В същото време как дига двигателя, излиза пред мене, скача една туна 60 кила, гони паламудите, се изпляска се едно някой флизър във водата. Оттам тия тъкмо са откачили мотора и тръгват да го дигат. Аз метам, разклащам лодката и аха, аха, да изпуснат двигател. Викам, щеше, а стане мазал. За една тъпа риба. Абе, тая не беше тъпа. Тя не че, ако ми беше ударила, пак щеше да стане също се едно, как на това му удари мотора. Щеше да вземе цялото влакно и до там. Па се задави мотора, бе, 2 часа си оттаковахме докато излеземе. Ама излезахме от ситуация. Атака!
На Фейсбу мълчиш, а? Мълчиш, нали сега, мълчиш? Не, не съм умрял. Ти... Така честно... Аз колко... Искарите на кове някой път на много боли. Някой път встава. Те, удрял ли те? А, ой, колко пъти. Всеки път на удра... Всяка година... Всяка година... Всеки път... Всяка година... Първата година ме стрясаха, един ми падна и така горе го бях сложил и ми падна от горната... От горната кука направо в крака. Да. Беше голям ядър, значи така ма боля, човек. Тогава боля най-много. Исках да го изям с зъби да го... Много ма боля. Абе, боли, ама зависи къде. Значи, мен ма удрал единия път тук в ставата. Да. Айде, да, единия спука лодката. Как спука лодката? Първата лодка. Да, да, да. Имам лепено от него. Падна отгоре. Шипа, плюс и спукна лодка. Майков голям. Дракона беше ударил на силикончето. Ай, аз си мисля, че аз съм фанал дракон. Бегай тук, тоя потенциален убиец. Този го фанах на 12 метър. Да. Преследват някакъв път. Преследва, да. Значи ще ти кажа, аз имам дракон 32 см, огромен идол. Направо... Не е лош, ма не е огромен. Не, не, не е огромен защото. Хубав дракон, става за яденето. Ех, как наежи шип. Ех, как шипа... То е 20 санта, човек. Да, го мерна. Това вече е... Иродуш, бе. Майко. Чай да го махам. Бе, няма аз надолу. Чай да не го изтървяме то. На дъното ли беше? На дъното бях. Батко, толкова като... Не почва да се наливат не толкова на дължина, колко на дължина. Като скумрия. Да. То е 20... 23 санта човек, ама е... Е бати тупана. 23 санта, бро. На дъното, да, ама се бори като сафрит. И е сафрит. Хубав е топ, мак. Или за гърба, или... Охо, бая. Браво. Тромбе, два добри и... Един не чак толкова. Това пръчка. Охо. Беше... Хората пасах. Ей, натежаха, бе. Аз пукам, аз пукам. Набиха се яко. Метър някъде на пропадането, ма... На пропадането, ки разпадах. Набиха се и то само хубавички. Да, бе. Хубав размер. Да, то вижда, що съм спрям. А миналия път като бех с него и ми даде от вика, еги тия да ги ползваш, тия са ми от старата партия, още от преди 2-3 години ми ги даде. А иначе тук като дойдох, вика, ети го това лови, ладко аз фарах 50 дракона, 5 сафрида. Той си лови сафриди, аз не. Ма аз няма къде, аз ще взема 5-10 сафрида бе човек. Вади де, вади го. Чакай. Оу! Ето за такъв брак, който го говоря. Бегайте, че това е опасно, момчета. Баси то, то половин кило. Да, бе. Карай ми го у краката. Виж, морско конче фърли. Кво фърли? Морско конче. Ай, стига, бе, морско конче. What the fuck? Леле, това се склещите, не мога го фанеш. Чакай с двете клещи да го фанем. Оу, то е брутален, то стреля с двете. То е много як човек. Толкова ни обудеш, стане... Дръж го здраво. Свърши. Майко мило, то е огромен, бе. Добре, че сложих силикончето. Ле. Тя дракони... Тук чисто чиш да е супер, бе. Майко, няма майко. Майко мило. Ще го мериш, а? Да, я го сложи на метърчето. 30 санта прасе, човек. Виж страничния шип къде е. Той ли? Чай да го отворя, го видиш. Я го отворя. Да не го изглъкъвням, аз старвям. Как се шипа и това шо? Той ли буска? Да. Всичките и трите шипа пускат отрова и са много гадни. А то ако те пернеш и усетиш болка. Всичките болят еднакво. Ма, голяма еднакво боли. Залбата еднаква. Верно ли е? На белтъчна основа е отровата. Като се нагри с запалка, в интересни сната мина. Ето това го изплю. Ето какво яде? Яде морските кончета. Виждате морското конче. Е, това е един от най-трофейните, които може да хванете. Преди малко говориха за такъв. Толкова ни обуде тука, мога ни гътне цялата лодка. Изрод.
Моля ви се, гледайте само вас да бъде да му намо ме изкарам тут. Риболова на Сафрит завърши с Товен Дракон. Ако видеото ви е харесало, искате пак да гледате такива видеа, не забравяйте да натиснете subscribe бутона и да ударите по един лайк. Айде, до скоро!